Сега минаваме с един рязък преход към въпроса, който ви задаваме. За съжаление, той е свързан с тема, която не е много приятна, именно лекарските грешки. Вярвате ли на лекарите, ви питаме? Гледате Здравей България. Сега ще говорим с нашите гости по темата колко често българите умират от лекарски грешки. Как да търсим правата си след това като пациенти. Тихомир Безлов, Пламен Телшанов и професор Милан Миланов ни гостуват по тази тема. Добро утро. Добро утро. И ако искате да започнем с това изследване, което беше направено, всъщност едно изследване национално за това колко често стават такива лекарски грешки. Ето какво казва част от това изследване. 10% от хоспитализираните са жертва на лекарска грешка. Можете ли да представите малко повече от това, до което стигнахте като изводи? Всъщност какво се случва по болниците? Какво се случва с пациентите? Общия процент, за който говорим годишно, е някъде около между 1,5 и 2 и нещо от интервюираните. Значи това означава около 40 хиляди, 40 няколко хиляди хора, лица, които смятат, че са те или тяхното семейство е било жертва на лекарска грешка. Направи ми впечатление, че жени и то по-млади хора, по-интелигентни хора. Демографията, анализ показва, че всъщност тези, които смятат, че са жертва, са хора, които имат по-добро образование, живеят в големите градове. Това са хора, които имат представа за проблема. Хората, които са чували за лекарски грешки и съответно по-често смятат, че са жертва на лекарска грешка. Но това е, как да кажем, рамката, в която се дискутира. Сега тук е едно много важно уточнение. Това е въпрос към хората, които вероятно са в негово отношение пристрастни и не са професионално компетентни, за да правят рационална преценка. Т.е. лекарите много често казват, това е мнение. Но това е важно да се уточни, че това не е мнение по този начин. Дали смятате, че здравната си, лекарите, или това е личен опит. Значи по същия начин, както като ви попитат коя телевизия гледате в момента или сте гледали вчера, горе-долу със същия като достоверност, разбира се, вие знаете каква телевизия сте гледали, но дали точно сте били жертва на лекарска грешка, има различно причини да не знаете. Лекарът може да ви убеди, че не е сбъркал, а той да е сбъркал и обратното. Да. Така че тук има много рискове, но въпреки това е един от начините, по който да попитаме другата страна и да не зависим, да кажем, от институционалните данни, защото, както се оказа в България, просто такива няма. Да влезем в причините. Тук са дадени част от отговори на въпроса защо всъщност това се случва, но според вас какви са причините? Като потърпевша страна, позволете ми преди всичко да кажа, че ние имахме една конференция или кръгла маса, как ги наричаме сега, не е толкова дискусия относно тези резултати. Може би очакваха от нас, от Лекарския съюз, някакъв много страхотен отпор. Обратно, аз благодарих и колегата, който беше с мен, благодарихме на господин Безлов, защото това е общественото мнение. А човек да се бори с обществено мнение, медии и жена е просто грешка. Това е общественото мнение. Дали това са точните цифри, дали това е, както има един стар виз, две циганета, си говорили едното, рекол, ял ли си кашкавал, много хубаво било. Не бе, вика, не съм ял на врато, като бил в казармата, гледал офицерите как ядат. Това обаче е общественото мнение. Ние, лекарите, трябва да се образяваме с него. То не е просто общественото мнение. Това са случаи, които през последните години толкова сме се нагледали на тях. Вижте сега, това, за което говорите, съгласен съм, но това са прецеденти.
Това са прецеденти. За нас ние направихме от своя страна, от Лекарския съюз, една много проста рамка, в която вкарахме оплакванията към РЦЗ, колко се наброи за изминалата година. Няма да споменавам цифри, тъй като те в голяма степен противоречат на това, което каза господин Безлов. Най-важното от тази ситуация, която ние разгледахме абсолютно добронамерено, заедно с представители на Висша касационна прокуратура, Висшия касационен съд, колеги от неправителствения сектор, от организациите, беше, че в този аспект нашето становище, чисто професионалното, относно това, какво е лекарска грешка. Ние знаем много добре, още 85-6 година в учебника на покойния професор Раданов е казано много ясно и точно какво е лекарска грешка. Е, че обществото и лекарите трябва да гледат в една посока в този аспект. Добре, но това са хубави приказки, обаче реално това, което се случва, аз го виждам тук като изследване и като препоръки, които се дават. И за да влезем по-конкретно в разговора, ще ви кажа част от тези препоръки. Разработване съвместно с застрахователните компании на ефективна система за застраховки от лекарски грешки. Създаване на независим орган, бюро за извършване на съдебно-медицински експертизи за нуждите на правораздаването. Разработване на необходимата правна рамка, чрез която да се създадат реални и ефективни гаранции за независимостта и продължаващата специализация на вещите лица от това специализирано звено. Създаване на национална система за статистическа регистрация на отклоненията и инцидентите. Какво още трябва да се направи? Това са само някои от препоръките. Не, значи тези препоръки не са просто само някои, те са изключително ключови. Да, но въпросът е, че има още, които не ги чета в момента. Да, но всъщност тези първите са действително много трудни. Примерно да създадете ефективна система, в която вещите лица да не правят повече компромиси между лоялността си към професията и съвестта си. Между съвестта и... Оказва се, че това е изключително тежък проблем при съдебните процеси. И прокурори, и съдии, и адвокати, които участват в тези процеси. Затова говорят почти единодушно, също казват и лекарите. При положение, че имаме действително понякога фрапиращи случаи и въпреки това вещото лице защитава колегата си. Тоест, той се чувства в ситуацията, че и той може да попадне от другата страна. Това е един много тежък проблем, който, както се оказа, почти няма решение в момента. Има ли решение? Разбира се, този проблем има решение. Той се корени в големи дефекти на системата. Първо, у нас няма професионална отговорност на лекарите в истинския смисъл на думата. Това, което е да приемем в една държава като Франция. Там застраховката професионална отговорност на лекарите е 3 милиона евро. У нас средната професионална отговорност е 5 хиляди, 20 хиляди, прекосили 50 хиляди. При положение, че човешкият живот се оценява в момента в съдебната практика поне за 200 хиляди до половин милион, а гражданската отговорност на колите, на шофьорите е 1 милион, някакси това не действа по този механизъм, който е в европейски... Разбира се. Втория важен момент е, че ние нямаме орган, това за което става дума, специализиран орган, какъвто е, да кажем, ОНИАМ, това е една комисия във Франция, където с и без лекарска грешка се обезщетяват пострадалите или заразени, увредени пациенти. За ваше сведение, понеже тук сега се замерваме с някаква статистика, аз считам, че тази, която се представя, е недостоверна. Защо? Ще ви кажа каква е статистиката във Франция. В този орган годишно се подават около 400 хиляди иска, от тях се признават от този фонд 10 хиляди. Така че тук 48 хиляди казали, че са жертва, някак си ми се струва пресилено, тъй като в край на краищата първо ние не можем да... Значи, ние тук за 2 минути не можем... Ще ви кажа. Все пак Франция е примерно по-развита си държава. Няма по-развита и неразвита. Значи в света има статистика. В статистика има за тъй наречените лекарски грешки в света. Те годишно се измерват с броя на преминалите през болница. Плюс това ние не можем да говорим за лекарски грешки, ние говорим за професионални грешки, тъй като има фармацевтични грешки.
грешки на медицинския персонал, въобще всеки, който предоставя медицински услуги. Ние тук сега в момента в това изследване, за което чуваме, се говори за лекарски грешки. Освен това, за да говорим за грешка, трябва да имаме дължащо поведение. С действие, бездействие в някакъв срок своевременно. Къде се изяснява този въпрос? Това, което се става дума обаче е ясно, че експертизата у нас куца и затова хората са създали този орган, за който говориме, и там има безспорна експертиза, която, който не е съгласен, вече може в съда да се отнесе. Тоест, това е един такъв помирителен орган, където обезщетенията на пациентите се получават някъде до 6 месеца. У нас, понеже аз съм единствен от присъстващите, който води такива дела за лекарски грешки, е страшен проблем наистина на въпроса с експертизите и те наречената колегиалност. Но кажете ми каква... Защото лекарите пазят един друг. Но това е по-малкият проблем. Кажете ми сега в момента аз ще вода дело срещу един национален консултант. Кой друг ще каже, че той е сгрешил? Нещо повече, там има още по-голяма дефектна система. Комисията от какви хора, които трябва да решат това? Тя се в Франция, ако говориме. Не, този конкретен случай за тази... Друг национален консултант ще каже дали сгрешил, не сгрешил. Нали, разбирате, това е много сложно. Затова хората са приели такава комисия, каквато говорим във Франция, и там фонда определя тези експерти, които са наистина независими от съдебната система, определени консенсус и така нататък. И между другото, в този фонд има обезщетения за лекарски грешки, така грубо казано, и за обезщетения без лекарски грешки. Те са долу-горе 50 на 50. Тоест, ако ние говорим, че са възникнали някакви инциденти, увреждани и така нататък, 50% от тях не са с лекарска грешка. Тоест, има увреждани и така. Затова ви казвам, че тези данни, за които става дума, са сигурност по-различни. Но това, което е статистически погледнато за застрахователни компании в света, може да се говори примерно за 3% от преминалите болни през болници за възможно да бъдат Вие носители. Вие какво ви казах като процент? Аз чух, да. Да. Между 1% и половина и 2%. До 3. И казвате, че имате 400 хиляди във Франция жалби, които получавате годишно. Но така, ми смятайте но ние говорим за 10 хиляди обезщетени, от тях 5 хиляди реално във Франция са с лекарска грешка. Сега, това изследване поставя на масата основното нещо, което трябва да се реши. Какво да се промени и изобщо има ли... Значи, основният въпрос, който е, че основният проблем, с който се сблъсахме, ние се надявахме да имаме някаква медицинска статистика. Тоест, както в повечето европейски страни, между другото България е единствената, която няма такава колонка, както се казва цинично. И се надявахме да има такива числа, да ги гледаме, съответно да се потърси този метод, който питате пациентите, се прави в цял свят. Мога да ви кажа в Щатите какви са данните, има включително данни в Щатите за пациенти, които смятат и определят, нали, при грешка, да кажем, че се е достигнало до, да кажем, смърт в тяхното семейство и така нататък. Така че горе-долу методите са едни и същи, по които се пита. Какво следва? Да не се караме за статистиката, защото лекарските грешки са си лекарски грешки. Присъдим има много рядко. Етичната комисия към Българския лекарски съюз рядко взима отношение. Единични случаи се разглеждат. Да. Сега, нека да си прехвърляме топката сега. Нека да си прехвърляме топката. Етичната комисия на Българския лекарски съюз разглежда всички случаи, но тя не може да се произнесе преди съда. Ако искаме да сме демократи. Добре, имате правомощия, в които можете временно да отстраните лекаря от работа. Господин Безлов трябваше да уточни, извинявам се, че се набъркам на вашата работа, трябваше да уточни и какво хората разбират под това понятие, и прав беше господин Толшанов, като каза, не са само лекарите. Значи тук влизат и грешка в медикаментозна терапия, тук влизат и грешка на останалия персонал. Така че нека не казваме така лекарски грешки. Да, на върха стои лекари. Никой от нас няма да откаже своята отговорност за това. Никой. Но проблема не е в това. Измествате разговора от това, какво трябва да се случи от тук нататък, защото лекарски грешки има, независимо дали са фармацевтични, на медицинските сестри или на някой друг. Там ние така се договорихме и така се разбрахме абсолютно добронамерено. Нашият труд е труд като на всички останали. И ако някой каже, че е безгрешен, както е казал Христос, да хвърли камък по мен. Тоест, никой не отрича, че такива неща се случват. Проблема нашия, основния в България, да се изясни
това по каква причина е станало. Ако, както добре е описано в нашия закон, имаме виновна небрежност, неквалифицираност и така нататък, всеки от нас ще приеме тази присъда. Много често обаче се касае до това, че лекаря в усилията си да помогне на болния, и именно около това се завъртяха нашите дебати вътре на тази кръгла маса. Втория важен възел, изключително важен възел, който и вие отбелязахте, това са вещите лица. И там смятам, че стигнахме до някакво заключение, че трябва да бъде направена нещо като институция на вещите лица, която да ги превърне в това, за което говори господин Таушанов. Как ще стане това? Къде отива този документ и тези препоръки? Ето, вие го изчетохте. Не, въпросът е какво следва от тук нататък. Къде отива тази декларация? От тук нататък, и това беше доброто на тази среща, че от тук нататък ние подтикнахме тези, от които зависи, да бъде направена тази институция, ако те приемат, че това е важно. Защото най-важно е действително независимостта на вещото лице. Аз мога да ви спомена един мой случай. Важен е, вие сте го разглеждали в тази телевизия, бях вещо лице и майката на пострадалата жена излъга в съда, че в момента, в който дъщеря е изпаднала в състояние на клинична смърт, колегите ми от Варна ми се обаждали по телефон и са разговаряли с мене как да я изведат и какво да правят. И съдята, една безкрайно интелигентна жена от Варна, едно момиче, което при раждане изпада в клинична смърт. Това е случая, при който болницата беше укрила документацията. Не е ли този случай? Не. Някакви снимки имаше, помните го този случай. Няма значение, аз го казвам в друг аспект. И съдийката каза, професор Миланов, вие не може да бъдете, има отстрани, каза, не може да бъдете вещо лице, защото има свидетелство, че вие сте ангажирани. Бил съм не един път и два пъти вещо лице в съда. Вещото лице е под натиска от една страна на близките на човека, който счита, че при него е направена лекарска грешка, от друга страна към своята професионална същност, от трета страна лични връзки. От четвърта страна работи по много дела и иска да вземе по някой лев. От пета страна това са възрастни хора в повечето случаи, които... Едва ли човек... Може ли кажете ми какво е това вещо лице? Да, и финално се ориентирайте къде отива това, какво трябва да се случи. Което аз виждам човек на власт да ми се вози в яхтата, а когато влиза в съда ми ходи прегърбен като баба Яга. Ето тук е нашия проблем. Добре, нека ви спра за малко, моля ви се. Спрете ме. Значи, според виждането на нашата асоциация, Българска асоциация за закрила на пациентите, от миналата година ние сме за това да се създаде фонд за обезщетение на пациентите. Има разбиране, но той трябва наистина бързичко да се създаде. Второ, да се повиши професионалната отговорност на лекарите и тя да стане в приемливи граници, за което да се ангажира държавата да приеме поправки. Трето, да се даде, може би, специализирана прокуратура, която да се занимава с тези лекарски грешки, тъй като не може 5 години да се разследват дела. Освен това, трябва да ви кажа, че има много случаи, когато има очевидно N брой грешки и прокуратурата с тези вещи лица, примерно случаи във Варна, мога да ви дам и да го филмирате, накрая не намира грешки. И се прекратява на 4-та година, какви ли не упражнения се правят. Но в края на краищата трябва да има орган в държавата, който да следи целият този процес на съдебна отговорност, тъй като тук има една много погрешна теза у нас да се търси деликтна отговорност, наказателна отговорност. Значи хората са преминали към тези обезщетения във Франция и други държави, защото тя не е ефикасна. Разнасят се лекари, той е бил такъв, онакъв и така нататък. Няма експертиза, която да установи. Ма нали трябва да има дължащо поведение? Къде са стандартите, по които се каже, вие сте направили това? Второ, трето, пето. Кое не сте направили? Процедури. 13-та. Не, вижте, има 36 стандарта, те изобщо не решават за дължащо поведение. Те говорят за организация, такова отделение, друго отделение. Добре, благодаря ви.
Това е тема, която със сигурност ще продължим, заради това, че предложенията, които излизат от тази статистика, са достатъчно добри. Това, което вие допълвате. Трябва да има време, за да може да влезем в детайли. Ние тук сега маркираме 3 изречения. Ами да, и ако някой влезе в общи приказки... Не, общи приказки. Може ли като потребител само една дума? Като потребител на вашата телевизия. Ами да, моля ви, върнете ми сутринани с нейната усмивка и дрехи. Вие сте втория. Не съм втория. Чисто и просто сутрин толкова нещастия ни се струпват от вашите екрани, че ние изтръпваме. Като вида, не е деня ми ни върви добре. Надявам се, че това, което казвате, ще бъде чуто. Все пак и аз съм потребител, като вас, в моята професия. Благодаря ви за участието. Мисля, че и вие сте достатъчно за доброто настроение на хората. Не, винаги има нужда още. Мерси. Сега въпросът на Здравей България по същата тема.